Здравейте, вие сте с новините в 12, аз съм Петя Кузева. Журналистът и някога депутат от НФСБ Димитър Байрактаров заяви във Фейсбук профила си, че ще протестира днес срещу избора на Валери Симеонов за заместник-председател на Народното събрание. Сега на живо пред парламента е колегата ни Николай Караколев. Ники, към теб. Това е сметка, ти се виж тук, с това сметка, други забогатяват. Здравейте, уважаеми зрители. Намираме се отново пред сградата на Народното събрание, която виждате тук зад мен. В тази сграда вече заместник-председател на парламента е не кой да е, а човекът, който обиди майките на деца с увреждания и ги нарече кресливи жени с уж болни деца. Това е лидерът на НФСБ Валери Симеонов. Вчера имаше протест, както видяхте, и всеки ден продължават протестите срещу него. Най-вероятно ще стане така, както се случи, когато бе свален от вице-премиерския му пост, защото той в момента е заместник-председател на Народното събрание, което е по-голяма длъжност от това да си вице-премиер. Вчера в социалната мрежа Facebook моят колега и приятел Димитър Байрактаров обяви, че ще изрази своята позиция срещу избора на Валери Симеонов за заместник-председател на Народното събрание. Той удържа на думата си, той е тук до нас. Господин Байрактаров, удържахте на думата си, тук сте. Това е за мен най-малкият проблем, но за мен е недопустимо. Антиморално е лице като Валери Симеонов да заема този висок пост в държавата. Както сам казахте, да си заместник председател на Народното събрание, това е по-висок пост от заемания преди това от него. И за мен той е един провален вице-премьер. Вице-премьер, който беше прогонен именно от масовите протести на майки, на граждани. В тези протести съм участвал и аз тогава. И не знам какъв човек трябва да си, за да гласуваш в Народното събрание този, не знам как да го нарека, за да бъда максимално точен, но това лице не може да заема този пост. Той няма моралното право да го заема. Но виждате, че на него не му липсва самочувствие, както често обича да се изразява. Вие сам видяхте колко много хора минаха тук, дори депутати минаха и ги видяхте с очите си, които подкрепиха тази моя позиция. Интересно е защо мълчат тези народни представители вътре. Може би има някаква сделка, нещо се разбрали. Аз съм, например, изключително разочарован, че 20 народни представители от БСП са гласували за избирането на Валери Симеонов за заместник-председател. Не знам, тези тази хора... връзка, тези 20 човека, нито един не излезе от този вход. Явно знаят, че ние ги чакаме тук, се крият от нашия екип. Нито един от тях не излезе от тук, от този вход. Аз не мога да знам защо не излизат. Вие знаете, че обикновено в петък, когато идвах, но знаете, че и предаването ни вече е спряно по Евроком. С един СМС на практика беше спряно това предаване. СМС от кого? Бил от един от ръководителите на телевизия Евроком, но... Вие сте правили често и разследване срещу Валери Симеонов, Каракачанов и други лица, които са тук в тази сграда и в Министерски съвет. Възможно ли е някой от тях дори да е повлиял зад вашето спиране на предаването? Напълно е възможно. Доколкото имам такава непотвърдена информация, доста олигархични кръгове и управленски кръгове са се обединили, за да бъде премахнато нашето предаване, защото това беше предаване, може би единственото, което се занимаваше с истинска разследваща журналистика, в което показвахме зулумите. Последните зулуми, които показахме, бяха, например, зулумите в Общинския съвет. Предстоеше да покажем зулумите, свързани с паспортната мафия. Вие преди малко ви показах един от основните лица в тази паспортна мафия, който излезна тук. Кажи на зрителите, как се казва това? Колев се казва, сега точно не мога да сетя как му беше първото име, който между другото има и партия в Македония, същия този. И го видяхте как излиза не откъде, а именно от Народното събрание. Кого е приближен от нашите политици? Вероятно на тези, които бяха назначили в патриотичния сектор лицето Петър Харалампиев, на което забележете,
Една година след неговия арест този беше освободен срещу 100 000 лева гаранция. Интересно откъде ги е намерил тия 100 000 лева, кой ги е платил, с какво ще ги връща след това този господин тези 100 000 лева или вече се работи по новата схема за търговия с българско гражданство и с български паспорт. Ето затова ние пречихме с моя колега Николай Бареков и затова предаването според мене беше и свалено. Да. Господин Байрактаров, нещо последно. Вие сте работил в телевизия СКАТ. Знаете много от нещата, които Валери Симеонов прави, които не са, може би, коректни. Той нашумя с тази реплика към майките на деца с увреждане, че те са кресливи жени, служ болни деца, с това, че затваряше дискотеки, спираше и музиката. Но вие може да кажете и някои други негови далавери и измами, за които сте правили и разследвания. И вижте, аз едно от нещата, което съм показал, а то мисля, че сте го показвали и вие по телевизия Алфа, това е незаконната пристройка към неговия хотел Панорама в Златоград, която беше, това незаконно строителство беше потвърдено и от съда с влязло сила решение, само че и до ден днешен тази незаконна пристройка не е съборена. Забележете, с мотив, че ако е били съборили, щял да падне покрива на хотела. Ето ви един пример. Излизаш пред хората и говориш срещу незаконно строителство, а в същото време твоята фирма, защото ако кажа, че той ще каже, аз нищо не съм строил, неговата фирма е извършила незаконно строителство, но никой не го премахва. Интересно защо и как така се случва. Това ли е, за този патриотизъм ли се бори господин Симеонов? Да. Или лицето Симеонов? Да, благодаря много. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, само искам да заключа с нещо, което видях много странно, комично, даже не знам смешно ли как да го нарека, вчера в телевизията на Валери Симеонов. Неговият журналист Теодор Ангелов е казал в своят репортаж, че вчерашния протест, на който имаше около 3-400 души срещу избора на Валери Симеонов за заместник-председател на Народното събрание, е организиран от мен. Искам да му благодаря, защото аз като репортер хем да отразя протеста, хем да събера 3-400 души, явно съм доста влиятелен. Не знам, искам да им благодаря на тази телевизия, но ние ще следим тук казуса с Валери Симеонов. Ще продължаваме да бъдем тук, ще видим и депутатите от БСП, които са гласували за неговия избор, защо са го направили, дали са се договорили нещо. Уж БСП беше срещу Валери Симеонов, когато той изрече своята реплика спрямо майките, че те са кресливи жени, служ болни деца. Тогава БСП беше за това Валери Симеонов да подаде оставка, а сега БСП гласува за това Валери Симеонов да бъде заместник-председател на Народното събрание, което, както ви казах, е по-висша длъжност от това да си вице-премьер. Ще продължим с нашето разследване по тези случаи. Благодаря ти, Ники. И така, фактът е, че в Дени на християнското семейство точно днес Димитър Байрактаров остана сам в протеста си срещу назначението за председател на Народното събрание и провален вицепремиер Валери Симеонов. Нямаме обяснение защо точно утре, но днешния ден е пропуснат. Майките на деца с увреждания ще протестират утре в 12 часа пред Народното събрание. Ще бъдем и там, разбира се. Припомняме, че пък вчера десетки привърженици на ГЕРБ излязоха на спонтанен протест срещу избора на Валери Симеонов от НФСБ за заместник-председател на парламента. По наша информация са забелязани членове на секционни комисии на партия ГЕРБ, участвали на последните избори. Сред множеството има и дългогодишни привърженици на партията на Бойко Борисов, които са участвали в протестите срещу Валери Симеонов през миналата година, когато тогавашният вицепремиер нарече майките на деца с увреждания кресливи жени, на уж болни деца. Репортерите на BTV Десислава Ризова и на Нова телевизия Таня Иванова се извиниха на партия Атака, че погрешно представиха протестиращите от ГЕРБ като привърженици на партията на Сидеров. Партия Атака пита репортерите и отговорните редактори на двете медии защо се притесниха да кажат истината кои са реалните организатори на протеста срещу Симеонов и решиха да използват името на Атака като най-удобно, щом някой скочи на лидерът на НФСБ. Само година след като успя да изкара хиляди хора по улиците, за да му искат оставката като вицепремиер, Валери Симеонов отново успя да предизвика протест. Този път заради високия пост, който получи в парламента. С плакати Симеонов вън от политиката, ти си срам, стотици граждани се събраха спонтанно пред сградата на парламента, разгневени от решението на депутатите да подкрепят Валери Симеонов за свой заместник-председател. Преди час и половина
бе гласувано това нещо, Валери Симеонов да стане заместник-председател на Народното събрание. И вече виждате 200-300 души има тук пред Народното събрание, с които спонтанно се събраха за около час и половина, които искат неговата оставка, уважаеми зрители. Сега ще ги разпитаме какво тези хора, защо са събрали толкова бързо. Тук виждаме тук една жена. Вие сте родител, доколкото разбрах. Да, имам малко детенце и слава на Бога, то няма увреждания, но се чувствам на тези майки, които децата им са с увреждания и ги разбирам, тъй като детето ми само да е болно с температура или най-елементарното нещо, аз треперя и се плаша и страхувам за него и за здравето му. Аз си представям това цял живот да бъде и да продължава. Не го одобрявам да го повишат на такава главна позиция, заместник-председател. Докато има действия, ще има и противодействия. Вън от политиката. Този човек, аз не знам има ли някой, който да го харесва и да го обича след като ти толкова глупости направи. Аз съм софиянец, но лично бях на почивка на морето, когато изгони някъде към 1000 човека от пълна дискотека. Хората са отишли да се веселят, имаше чужденци, всички го оплюваха, викаха срещу него. Спря дискотеката, затвори не само това, сумата и глупости направи, да не говорим за неговите изрази срещу майките и така нататък. Това е решение на парламентарната група на ГЕРБ. Така председателката на Народното събрание Цвета Караянчева обясни скандалния избор на Валери Симеонов за нейния заместник. Този избор на депутатите от управляващата партия е странен, тъй като Симеонов е човекът, който неколкократно е заявявал, че не желае лидер им Бойко Борисов да бъде премиер. След вота, привърженици на ГЕРБ излязоха на спонтанен протест пред сградата на парламента, тъй като обществото още не е забравило недопустимото изказване на Симеонов по адрес на майки на деца с увреждания. Председателката на Народното събрание Цвета Караянчева не пожела да коментира думите на лидера на НФСБ, които го лишиха от поста му на вице-премиер тази година. Да, но помним какво се случи с вице-премиерското място. Валери Симеонов подаде оставка заради протестите на майките, а сега става на тази позиция. Вижте, аз съм първа сред равни председател и спазвам строго правилника, по който са гласували народните представители. Това все пак е решение на парламентарната група. Председателката на групата на ГЕРБ Даниела Дариткова също коментира избора на Симеонов. Така или иначе, не беше възможно всеки един народен представител от двете парламентарни групи да се подпише по това предложение. Припомняме, че с гласовете си групата на ГЕРБ отстрани от поста заместник-председател на парламента Валери Жаблянов от БСП заради недопустимо негово изказване, че Народният съд е бил необходимо и неизбежно правосъдие. Сега с гласовете си назначиха на същата позиция Валери Симеонов, който нарече майките на деца с увреждания кресливи майки с уж болни деца. Своя страна излезе със собствена версия какво го принуди да подаде оставка като вице-премиер тази година. Напомня, че аз никой не ме е свалил, аз съм си подал оставката. Да, но имаше недоволство на майките. Да, имаше недоволство. И това провокира вашата оставка. Не? Да, имаше прекалено нагнетяване на напрежение, свързано с съвместното коалиционно управление, в което влизаше и Атака. И аз поех тази отговорност да сляза, да напусна този пост, за да не нося негативи за управлението. А с протестите, които се също състояха от 10 човека, последното нещо, което е било основната причина. 10 човека, 10 майки смятат. Колко бяха накрая? Края, все пак тези жени имат недоволство и затова протестират. Може да са 10, но тяхното мнение... Всеки, който има недоволство, може да протестира. Друг е въпросът, доколко е основателно това недоволство. Припомняме, че Валери Симеонов подаде оставка като вице-премиер на 16 ноември миналата година след коалиционен съвет. Ден преди това той категорично отказа да го направи, а дълго време не желаеше да се извини за думите си към майките на деца с увреждания. Депутат от ГЕРБ направи комично изявление по случай избора на Валери Симеонов за заместник-председател на Народното събрание. Вижте го в материал на колегите ни Николай Караколев и Георги Лазаров. Таня Тодорова Петрова е депутат от ГЕРБ. Родена е през 1961 година. Била е директор в основно училище Петко Рачев Славейков. Удостоена е с награда Варна за директор и награда Варна за училище. Носител е и на почетното отличие на Офитрилски и на Министерството на образованието. Въпреки всички тези впечатляващи биографични данни за нея, в сряда тя направи изказване, което срина драстично авторитета й. Тя заяви, че човекът, който се подигра безцеремонно с майките на деца с увреждания и ги нарече кресливи, а децата им уж болни, е достоен политик. Може ли да кажете защо гласувахте за Валери Симеонов?
защото обиди майките на деца с увреждания и ги нарече кресливи ли? А че децата им са уж болни. Видите, вие като биш директор на гимназия, на училище, хареса ли това ваше решение? Или беше ви заповядано? Никой не ни заповядва. Валери Симеонов е уважаван от мен личност. Уважаван, който обиди майките, каже, че са кресливи, децата им са уж болни. За мен е уважаван политик. Уважаван политик. Да. Добре, благодаря. Моля. Този закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пек и на дъжд тези уж болни деца. Валери Симеонов е уважавана от мен личност. Уважавам, който обиди майките, каже, че са кресливи, децата им са уж болни. За мен е уважаван политик. Една група кресливи жени, изкарвайки на пек и на дъжд тези уж болни деца. За мен е уважаван политик. Народният представител Павел Шопов коментира в сутрешния блок по Алфа ТВ защо групата на партия Атака гласува против избора на Валери Симеонов за заместник-председател на Народното събрание. Господин Шопов, вие изразихте най-ясно, най-отчетливо и най-категорично позиция против това господин Симеонов да заеме поста заместник-председател. Защо? Ние взехме позиция, когато той беше и вице-премиер и когато искахме неговата оставка. Първи поискахме неговата оставка, преди още да станат скандалите, преди още и майките на децата с увреждания да поискат неговата оставка. Защото добре го познаваме и виждаме, че не става на тези високи постове. Той беше на изключително високо ниво в държавната власт. Той беше в изпълнителната власт. Изпълнителната власт, но сега с неговото избиране за заместник-председател на Народното събрание отива в йерархията на държавата още по-високо. По конституция председателят е първият човек в държавата. Е първи, неговите заместници съответно, те са на по-висока позиция, отколкото за вице-премиерите, т.е. заместниците на премиера. Не виждам как Валери Симеонов ще изпълнява длъжността заместник-председател на Народното събрание, като той дори не е юрист, допълни още Павел Шопов. Симеонов не е юрист. А знаете ли на тази позиция колко важно е да е юрист човека, който е заместник-председател? Аз не го виждам как ще води заседанията. Това е форма на виш парламентаризъм. Едно е да си народен представител, да правиш изказвания, да знаеш правилника, да натискаш копчето, да въздържал се или против. А още по-отговорно е да е заместник председател, един народен представител на Народното събрание, което е изключителна форма на познаване на Конституция, закон и правилник, умение и... Тоест, според вас, господин Симеонов, няма да успее да се изпълнява длъжността, така ли? Хич не го виждам, освен да го пускат да уплътнява парламентарния контрол, където е по-лесно, разбира се. Аз не го виждам в една ситуация, сложна ситуация, като знаем неговата моторика, характер, да. Нервност. Просто, той взема после на Явор Нотев. На Явор Нотев. И сега... Какъв паралел може да направим тук? Не можах и този паралел да обърна внимание. Аз говорих за това, че той взема поста на Явор Нотев. Споменах го само. Но не обърна внимание и трябва да се обърне внимание да ги сравним двамата. Един е като парламентарист и това, като юрист. Може ли да се направи такова сравнение? Абсурдно е, разбира се. И в това отношение, като длъжностна характеристика на един заместник-председател на Народното събрание. Днес, малко преди обед, започна възстановяването на целостта на статуята на Петко и Пенчо Славейкови на столичния площад Славейков. Припомняме, че част от бронзовата статия на Петко и Пенчо Славейкови от емблематичния площад Славейков изчезна преди седмица. Синът остана без бастуна, на който се подпираше. Без него ръцете на Пенчо Славейков стояха необичайно сключени като за молитва. Вандализмът сполетя композицията на Георги Чапкънов само 6 месеца след като бе поставена на обновения площад. Пейката с двамата поети бе посрещната с любов от хиляди столичани.
райони, а са туристите отново стана любимо място за снимки. Мнозина софиянци са така привързани към тази творба, че не приеха добре промяната с бронзовата сянка под пейката, матирана до блясък. По-късно кметът на София Йорданка Фандъкова обяви във Фейсбук, че поръча нов бастун и с днешна дата той вече е на мястото си. Към международните теми, президентът на Русия Владимир Путин не изключи възможността страни от Източна Европа след няколко години да обмислят излизане от Евросъюза. Информацията е на ТАСС. На пленарното заседание на инвестиционния форум Русия зове в Москва, руският лидер напомни, че противоречията в Европейския съюз са се породили заради особеностите на разпределението на данъците. Владимир Путин каза, че това става по начин, по който значителна част от данъчните средства на водещи страни от Европа отиват в подкрепа на тези, които досега не са достигнали определено равнище на икономическо развитие и става дума за десетки милиарди евро. Към 2028 година някои страни от Източна Европа ще достигнат такова равнище на икономическо развитие, при което те ще престанат да получават грантове и различни видове подкрепа от европейския бюджет, а ще трябва да плащат така, както го прави Великобритания. И не съм убеден, че няма да им дойде на ум, както стана със самата Великобритания, да излязат от Европейския съюз, подчерта руският лидер. Същевременно Путин отговори и на въпроса защо Съветският съюз се е разпаднал. По думите му, неефективната икономическа политика е довела до колапс в социалната сфера, а оттам и до политически последствия. Президентът на Русия също така обяви, че безработицата в страната възлиза на 4,6% от икономически активното население, което е най-ниският процент в руската история. Путин обаче изтъкна, че заплатите на руските граждани растат, но реалните доходи стоят на едно място и настоя това положение да се промени. Руският лидер Владимир Путин коментира още, че всички прекрасно разбират, че Русия не се готви да нападне никого, че руската заплаха е една измислица. Въпреки всички проблеми с Украина, спекулациите около Крим и Донбас, всички прекрасно разбират, че Русия не се готви да напада никого. Колко са жителите в Европейския съюз? Колко жители има в страните на НАТО? Какъв е общият икономически и военен потенциал? Това са просто безмислици, глупости. Руската заплаха е измислица на онези, които искат да се вживеят в ролята си на преден отряд в борбата с Русия. Получават някакви бонуси и преференции за това, изтъкна руският държавен глава. Швеция прекратиха делото за изнасилване срещу основателя на Wikileaks Джулиан Асанж, който в момента се намира в британски затвор. Информацията е на РИА Новости. На пресконференция заместник главният прокурор Ева Мари Персон заяви, че представените от пострадалата доказателства се считат за надежни, но поради факта, че са минали почти 10 години от предполагаемото престъпление, свидетелите вече не могат да дават убедителни доказателства по памет. След извършването на цялостна оценка на всичко, което се установи по време на предварителното разследване, преценявам, че наличните доказателства не са достатъчни за повдигане на обвинение, каза тя. Персон добави, че това решение все още може да бъде оспорено, ако засегнатите страни подадат подходящо обжалване пред главния прокурор на Швеция. 48-годишният австралиец многократно е отричал твърденията, че е замесен в изнасилване, уж извършено през 2010 година. Въпреки че Стокхолм вече няма да изисква екстрадицията на Асанж, който в момента е в британския затвор Белмарш, сравняван с затвора Гуантанамо, популярен с издевателствата върху затворниците, основателят на Wikileaks все още е заплашен от екстрадиция в САЩ. Припомняме, че през 2017 година шведските правоприлагащи органи бяха принудени да прекратят предварителното разследване на случая Асанж поради невъзможността да разпитат последния, тъй като по това време той беше в еквадорското посолство в Лондон, опитвайки се да избегне екстрадиция в Швеция. През май тази година еквадорските власти лишиха Асанж от убежище и го изгониха от посолството, след което той беше незабавно арестуван и осъден от британски съд на 50 седмици затвор за нарушаване на условията за освобождаване под гаранция. И Швеция отново започна разследващи действия срещу него. В момента Джулиан Асанж се бори срещу екстрадицията в Съединените щати, където е обвинен в публикуване на класифицирана информация. Руският министър на външните работи Сергей Лавров и външният министър на Бахрейн Халед бин Ахмед Ал-Халифа проведоха разговори в Москва. Те обсъдиха двустранното сътрудничество, както и проблеми и въпроси на сигурността в Близкия изток и Персийския залив. Това съобщи Russia Today.
Изтеглянето на кюрдските въоръжени формирования от сирийско-турската граница в северната част на Арабската република е почти завършено. Това обяви руският външен министър Сергей Лавров на пресконференция след преговорите с колегата си от Бахрейн. Лавров отбеляза, че в някои райони работата все още продължава и ще бъде доведена до край. По думите на руския министър, Анкара от своя страна е потвърдила, че не възнамерява да възобновява военната операция, която беше прекратена след договорените споразумения в Сочи между лидерите на Русия и Турция. Най-важното е нашите кюрдски събеседници от сирийските демократични сили да бъдат последователни. Те, както вече казах, подкрепиха руско-турския меморандум, заявиха, че ще сътрудничат. Но след това нашите американски партньори отново промениха подходите си за присъствието си в Сирия. Дори няма да навлизам в подробности за това какво правят там. Първо, те победиха Ислямска държава и затова си тръгнаха. После се върнаха, за да защитят кюрдите. После спряха да защитават кюрдите и отново си тръгнаха. После се сетиха за нефта и пак се върнаха. Наблюдавайки тези зигзаги на американската политика, очевидно някой в ръководството на сирийските демократични сили е решил да заложи на това, че американците ще ги подкрепят постоянно, каза Лавров и подчерта, че това е грешен избор. Според руския външен министър в интерес на кюрдите е да се започне диалог с законните власти на Сирийската арабска република. Припомняме, че по-рано този месец турският лидер Реджеп Ердоган предупреди, че Анкара може да реши да възобнови операцията Извор на мира в северна Сирия, ако регионът не бъде освободен от терористични организации. Външният министър на Турция Мевлют Чавушоглу по-рано също сигнализира за възможността за подобно подновяване на военните действия. И за финал, в никакъв случай последна и по важност новината. Днес е голям християнски празник за Българската православна църква. Вижте повече. Православната църква отбелязва Въведение Богородично. Празник, посветен на християнското семейство и на християнската младеж. Според Светото писание на този ден, 3-годишната Мария е заведена от родителите си в Иерусалимския храм и е отдадена в служение на Бога. Денят става символ на въвеждането на младия човек в храма, в лоното на църквата и вярата и на християнското семейство, чието първо пример са Дева Мария и съпругът й Йосиф. На Въведение Богородично Православната църква препоръчва на родителите да водят децата си на богослужение, да им разказват за вярата и библейските събития и така да ги възпитават в християнския дух. Празникът е въведен в Константинополската църква през 7 век от патриарх Терасий, а в Римокатолическата църква през 1374 година от папа Григорий XI. Според това какво е времето на днешния ден, народът гадае какво ще бъде то през цялата следваща година. Ако времето е топло и слънчево, зимата ще е люта, лятото ще е сухо, а плодородието слабо. Ако вали дъжд или сняг, зимата ще е снежна, лятото дъждовно, а реколтата богата. Честит празник на християнското семейство, на всички православни християни. Хубав ден!